Има ли като нас по-добри? Надали? Има ли като нас по-добри? Надали? Кой като нас не му се прибира? Кой като нас оставете ни на мира? Кой като нас най-доброто подбира? Кой като нас оставете ни на мира? По-добри? Надали? Има ли като нас по-добри? Надали? Кой като нас не му се прибира? Кой като нас оставете ни на мира? Кой като нас най-доброто подбира? Кой като нас оставете ни на мира? Разни са бутилките, нека няма